се възстановим по-бързо и да съм в добра форма. Как се чувстваш с нощи на терена? Чудесно. Има ли промяна в настроението в отбора? Разбира се, като има позитивни резултати, винаги по-добре за един отбор. Вчера показахме и добра игра, заслужено победихме според мен и напълно нормално. Съгласен ли си с всеобщото мнение, че има промяна в тактическата дисциплина на терена? След идването на Матео. Нормално е, държи повече на реда и на дисциплината, което е така добре за по-младите в отбора да свикнат на тези навици така по-бързо. Всичко ли е загубено в тази квалификация? Не всичко, докато имаме шансове, трябва да се бори.